какво ти става и защо изглеждаш като въоръжен турист? Не съм въоръжен турист, просто искам да ти дам старт на състезанието и после бързо ще тичам, за да снимам финала, ще правя фотофиниш, за да е точно всичко. Милена, това не е състезание по лека атлетика, а надиграване с народни танци, големия финал. Така де. И аз ще дам старт сега! Големия финал започва. Имаме 7 отбора готови на всичко, за да спечелят. Имаме зрители готови да гласуват. Имаме и жури, разбира се, но то днес ще е с вързани ръце и няма да вдига оценки. Мислихме да вържем ръцете и на нашите музикални домакини, но се оказа, че няма как да свирят. Аплодисменти за отвързаните майстори от Дива река! Журито тази вечер може да не вдига оценки, но ще ни помогне да се ориентираме сред навалицата от финалисти. И така, в центъра на терена, т.е. в центъра на масата, директорът на Националното училище за танцово изкуство и хореограф Мариана Денева. Десен бек е актьорът Тончо Токмакчиев. Естествено, ляво крило е диригентът и телевизионен водещ Милен Иванов. Павлов, ние не сме на Уембли, макар че феновете за народни танци са толкова запалени, колкото и футболните. Варна, Гоце Делчев, Монтана, Перник, Пловдив, Русе, София! И така я да видя мексиканска вълна. Мексиканска вълна тип цунами. Ето ги. Това са нашите финалисти и това са отборите, които с умение, настроение и зрителска подкрепа заслужиха правото да са тук. Накрая трябва да остане само един. Кой ще е той, решавате вие, но този път ще гласувате не за свой любимец, а за отбора, който искате да отпадне. Иначе казано, в нашето позитивно предаване имаме отрицателен вод. Промяната в регламента да не се гласува за фаворит, а за отпадане на най-неубедителният отбор ще позволи да се избегне организираният вод. Целта е зрителите да оценяват уменията на танцорите, а не да се ръководят от местния шовинизъм. И още една новост. Тази вечер ще броим и българите в чужбина. Няма да ги броим, Милена, а този път ще прибавим и техните гласове към зрителският вод. Но не в проценти, а като брой. Да. И аз това исках да кажа. Запомнете, гласувате не кой отбор да стане, а кой да отпадне от напреварата. Сигурен съм, че хората те разбраха. Още повече, че цяла седмица вече те са имали шанса да участват в предварителният вод. До момента застрашени от отпадане са отборите Отборите чакам последна. Застрашени са Перник и София. Какво стана? Но това е само началото. Милена, това е само началото. Затова не спирате да гласувате. Този път гласуването от България е неограничено. Аз продължавам нататъка на номер 18500. Може да изпратите СМС текст цифра от 1 до 7. В зависимост от това, кой отбор искате да отпадне, може да се обадите и на телефон 0900 10 850, където отново да дадете своят глас. И така, да отпадне Варна, гласувайте с 1. Да отпадне Гоце Делчев, гласувайте с 2. Да отпадне Монтана, гласувайте с 3. Да отпадне Перник, гласувайте с 4. Да отпадне Пловдив, гласувайте с 5. Да отпадне Русе, гласувайте с 6. Да отпадне София, гласувайте с 7. Телефоните са ясни, но регламента за голямото надиграване все още ни е тъмна Индия. Отборите ще се представят по азбучен ред, но този път кръговете ще бъдат 4. В първи кръг ще представят хоро от своят регион, различно от това, с което са стигнали до тук. След този кръг ще отпаднат двата отбора, които са събрали най-много зрителско неодобрение. Във втори кръг... Виж, това е ясно. Ще разучават някакво ужасно сложно хоро, което ти непрекъснато измисляш, за да ги измъчваш. Кое ще бъде то? Ти дори не ми каза и на мен. На те е срам. Никой не трябва да знае, за да няма изтичане на информация и всички отбори да бъдат равнопоставени. След втори кръг ще отпаднат още два отбора, а останалата челна тройка ще продължи да се бори за първото място в трети и четвърти кръг. В трети кръг ще е класическото надиграване на ръченица. В четвърти кръг майсторите на отборите ще играят по наша свирка, т.е. каквото чуят, това ще играят. И така, време е голямото надиграване да започне. Първи кръг. По азбучен ред пръв ще е отборът на Варна. Танцова школа Колеви.
Те бяха и първият класирал се финалист, защото след оспорвана надпревара победиха отбора на Бургас в първото надиграване. Вижте как стана това. Хорото, с което ще се представи Варна, е добруджанско и се нарича Опас. Опас, защото се хващат за пояс, те са опасани, оттам името на хорото. Типично характерно хоро за Добруджанска етнографска област в размер 2/4, но да продължавам ли да обяснявам? Опа, оттам ли идва? Или защото е опасно? Не е опасно. Нека да го видим това опасно хоро. Музика! Варна! Благодаря на Варна. Моля, заемете своите места. Вярно е опасно това хоро, опасни си варненци, но македонците от Гоце Делчев са не по-малък страшен конкурент. Танцорите от Неврокопски вихър отвяха съперника си от Банско и нас заедно с тях.
Гоце Делчев ще играят хорото Гинка по, виждате, Терлици. Гинка по Терлици. Не се съмнявам, че ще направите две части хорото. Първата обикновено е бавна, а втората е доста динамична и бърза. Размерът е 7/8 с първи удължен дял, но в бавната част размерът отива към 8/8. Нали? Колега музикант, ориентираме се. 8/8. Рам, тарададаем, да. И така нататък. Но по-добре е да продължиме с гинката. Гинка, Минка, Ганка, Станка, Петранка и Коли не си. Всички си имат хоро, само аз и нямам. Ще имаш, не бой се. Давай да видим първо Гинка от Гоце Делчев по Терлици. Невероятни пирински моми. Пирински моми. Може да заемете своите места. Благодаря ви. Бре, каква е пъргава тази Гинка? Абе, не знам, Павлов, как ще се оправят зрителите с гласуването, защото на мен и двата отбора до тук много ми харесаха. Сигурен съм, че ще харесаш и отбората от Монтана, който с много хъси настроение миналата неделя надигра Враца. Много добре си спомням. Това бяха нашите последни финалисти, които обаче имат яка амбиция да станат първи. Вижте как танцов клуб Лево Оро, любимо, от Монтана заслужи мястото си на финала. Монтана ще играе Абдал. Абдал ли? Абдал, точно Абдал, някъде му казват и Абдай. Абдай, нищо не давам. Не си го заслужил. А спа почивката е само за най-добрия. Така, за Абдала мога да бъда много кратък, изпълнява се в размер 9/8. Естествено е характерен за северо-западна България. Има една особеност при него, много рядко се среща основната дайчова, която се изпълнява също в 9/8. Има множество хлопки, набивания, спусъци, но
Не знам дали не е по-добре да видиме този Абдал. Абдай го тогава това хоро да го видиме сега. Абдай го! Музика! Браво, браво, браво! Можете да си седнете на местата, за да видите кой още ще ви е конкуренция. Ма те не са хора. Те са стомана. А в краката са... Дали нямат пружинки в краката, според мен, така да Знам подскачат? за кого говориш. За клуб майсторите на танца от Перник. Те надиграха партньорите от Кюстендил, а двубоят беше запечатан за вечни времена на видео. Нека да го видим. Отборът на Перник ще представи хорото Графска ръченица. Айде, пак М хоро, М ръченица. Как стават тия работи? Хем ти обяснявам, хем не запомни. Не мога. Ръченица на хоро. Естествено, след като от Перник, от Графско, значи е Графска ръченица. Пак ще видим така познатата графка, да знаеш хлопката с пусъка при всички положения. Но... Виж, Перник си айде те Перник. да играят, хем ние да погледаме, нали така? Айде. Графска ръченица и Перник.
какви големи хора, а как ситната играят. Браво, браво! Заемете своите места. Това бяха четвъртите поред участници в голямото надиграване. Господин Иванов, какво ще кажете за изпълнението на отбора на Сливен? Започвам от начало, започвам от Варна. Отбора на Сливен, господин. На Сливен? В двубоя Сливен-Ямбол, мисля, че Ямбол победи. Пробвам дали чуваш. Правилно, Милена, и аз... журито, моля ви се, събудете се. Разбира се, и аз се шегувам. Разбира се, нямахме двубой Сливен-Ямбол, но за това пък четирите отбора, които видяхме до момента, са се готвили много здраво. Това се личи, поздравявам ви страхотно. Нямаше грешки. Нямаше грешки в четирите отбора. С по няколко думи само, хареса ми характера на играта на опаса. Имаше това леко приклеква, доброжанско приклякане. Приседнало положение, господин. Приседнало положение. Приседнало, да. Така е. След това Гинка, македонското хоро. Момичета, в началото си мислих, че ще извадите ножове, като едни амазонки, но след това се усмихнахте, благодарим за което. Бяхте много сериозни в началото, това сигурно е заради характера на хорото. Ти каза, че Дайчовата не е характерна стъпка в Абдала, но пък я видяхме много добре и умело съчетана с клопките, с пусъците. Да защитя отбора от Монтана. Аз смятам, че те са ползвали стъпката за придвижване, както се изрази. Това е движение, за да се придвижат. Поне това смятам. Същинската част на хорото нямаше въобще Дайчова. Разбира се, аз не критикувам, само казвам какво видях и всичко това много ми хареса. Разбира се, Монтана. И накрая вихрената гралска ръченица. Излезнаха здраво, яко игра, безотказно. Страхотни са и четирите отбора. Хубаво е, че няма да даваме оценки, защото щяхме да дадем максимални оценки, сигурно и на четирите отбора. Госпожо Денева, вашето мнение. Благодарим, господин Иванов. Аз съм приятно изненадана и много ми хареса това, че четирите отбора се бяха подготвили, както каза и Милен, сериозно. Показаха различни хора, много интересни, много красиви, с много настроение. Бяха заложени на динамичният български танц. И четирите ми харесаха, но фаворити, ако мога да кажа, за мен са Гоце Делчев. Хареса ми това настроение, въпреки че това не е типично. Една родопка, една пиринка не играе така с наведен корпус, това е типично за мъжкия танц, но ми хареса тази актьорска задача, която те изпълниха прекрасно и с вихрения финал. Но и четирите отбора ми харесаха и надявам се зрителите да гласуват положително и за четирите отбора. Господин Токмачиев. Аз искам да кажа, че всъщност това предаване настъпи хармония, защото освен, че се играят български танци, и гласуването е типично по български. То не е за, а против. Това българина най-го обича. Както казва Шопа, не сакам на мен да ми е добре, сакам на Вуте да му излезе. Това искам да призова всички, които гледат това предаване, да видим колко им е гадно да гласуват против. Иначе, наистина и четирите състава до сега бяха страхотни. Аз подкрепям естествено Варна. Като морски град. Благодарим на уважаемото жури. Уважаеми зрители, това е мнението на журито. Може да се съобразите с него или не. Не забравяйте, че от вашето гласуване зависи кои отбори ще отпаднат, а накрая кой ще бъде победител. Предстои да видим още трима финалисти и първият от тях е Клуб по народни танци Детелина от Пловдив. Благодарение на зрителския вод, пловдивчани успяха да преборят съседите от Пазарджик. Ще видим какво ще им донесат гласовете на зрителите тази вечер, но преди това ще видим как се представи отборът в надиграването на 29 май.
В първи кръг клуб за народни танци Детелина ще ни представи Топчийското хоро. Да играят колкото си искат, само да нагърмят, че се плаша. Топчийското хоро. Признавам си за първи път, че и аз не съм го срещал. Дочух от колегите, че е в размер 2/4. Както виждаш, хвата е за пояс. Има мъже и жени, значи е смесено хорото от Тракийска етнографска област. Трябва да обявиш хорото, ми се струва. Сега. Хора, бре! Да знаете, че ще пукна топчете, за да го опитваме! Мама му стара, боримечката ще прави саундчек. Бързо да бягаме. Топчийското хоро. Браво, браво! Почти отлично. Можете да заемете своите места. Ние сега ще видим руси. Как? Целият отбор ли са руси? Блондинки? Майтап. Това е отборът на Русе, който може да говори меко, но твърдо решил да спечели. Росенци надиграха болярите от Велико Търново и успяха да докажат, че наистина са страхотен отбор. Вижте какво майсторство показаха клуб по български хора Нашенци. Нашенци от Русе ще играят капанско сватбено хоро. Аз винаги съм знаел, че сватбата е голям капан. Штракне ли един път халката на пръста и започват големите гърчове, нали знаеш? Не капанско, а капанско хоро. Виж само как са захванати в капанско. Чрез кърпа мъж и жена
не сте потерлици, а жените са захванати с котретата. Това може би е характерно точно за това сватбено капанско хоро. Хайде на сватбарското хоро тогава! Капанско сватбено хоро! Заповядай, Милена. Нашенци, вашите места са свободни и можете да си ги заемете. Заповядайте. И така, от Варна през Монтана, Гоце Делчев, Перник, Пловдив и Русе стигнахме до София. Преди месец София се състезава срещу София на клуб Чанове. От Дианабад победи Мераденс от Красна Поляна. Нека видим кадри от титаничния сблъсък. Отборът на София ще се представи с Петрунино хоро. Петруниното вече го знам. Ами, хайди изиграй го, като го знаеш. Не, ще ти го разкажа. Това е за оная Петруна, дето е пиле шарно и дето всичко е наред. Май имаш нужда от затвърждение. Това хоро Петруно го показваха Банско в предишно предаване. Това е Петрунино хоро в размер 12-16, 5-делен, неравноделен, първи и пети удължен дял. Има множество косички, хлопки, спусъци, набивания в лост на пета. Общо взето типично характерно хоро за Софийско. Благодаря ти много за обясненията, но предпочитам да видя как столичани ще рипат на тая Петруна. Петрунино хоро! Вие сте!
Браво! Браво за Браво! Петруна, браво на столичани. Можете да заемете своите места. Това бяха всички отбори и претенденти за големия финал. Само от вас зависи кой ще стане победител. Гласувайте кои отбори според вас не се справиха достатъчно добре на номер 18500. Изпратете СМС текст цифрата от 1 до 7. В зависимост от това кой отбор искате да отпадне, може да се обадите и на телефон 0900 10 850. И така. Да отпадне Варна, гласувайте с 1. Да отпадне Гоце Делчев, гласувайте с 2. Да отпадне Монтана, гласувайте с 3. Да отпадне Перник, гласувайте с 4. Да отпадне Пловдив, гласувайте с 5. Да отпадне Русе, гласувайте с 6. Да отпадне София, гласувайте с 7. Може да гласувате неограничено. Един от вас ще спечели уикенд за двама в Рибарица. Българите в чужбина също могат да дадат своето мнение в сайта на БНТ. Накрая тези гласове ще бъдат прибавени към резултатите на отборите. Вече видяхте всички финалисти, претенденти за първото място. Разполагате само с няколко минути, за да решите кои два отбора да отпаднат след първи кръг. И за да се ориентирате по-лесно, нека да помолим уважаемото жури да каже своите аргументи. Госпожо Денева, кой се справи и кой не беше толкова добър според вас? Ами, според мен и тези три отбора също са се готвили сериозно. Хареса ми последното, Петруниното на Чанове. Също интересно хоро беше и от Пловдив с интересни акценти. А пък Русе също това Капаново хоро. Капанско хоро. Точно така. Има ансамбъл в Разград, Капански ансамбъл. Също много интересно хоро и мисля, че не е лошо да го изучиме като характер. Господин Токмакчиев, вашето мнение? Изключително добре играха и трите състава. Мой фаворит е Русе. И искам да кажа за нещо положително за София и за Пловдив, че в техните състави има мъже. Повече. Господин Иванов, вашето мнение? Така, аз също много харесах и тези три хора, и на Пловдив, това топчийско хоро, наистина есен е хубаво, когато виждаме нови хора. Много добре бяха, много добре го изиграха, имаше характерното така подреждане на леса, явно това е наистина характерното за топчийското хоро. На мен специално ми напомня на буалийските хора, каквито сме показвали български уроци. Да. Пожелавам на детелините да нови донесе щастие, наистина детелината. И разбира се, късмет. Аз искам в случая да спомена обаче хореографа на Руси Венцислав Неделчев. Това хоро е от хореографа Иван Денев, който в далечната 1968 година снима филм "Капанска сватба". Хорото е заснето и оставено в архив там. И е много хубаво, когато имаме очи, да видим нещо, да го възстановим и да го покажем. Поздравления, Венци, специално за това. Това хоро е издирено и представено от Русе. Това е мнението на журито. Само не казах за София. За София? 20 секунди. София ти си категорични, София с характерните приситвания, плитки, косички, абсолютно. Подчасовни. Сега ще те накарам да ми изиграеш плитка. Много ги знаете елементите. Знаеш, че мога. Наистина, безспорно, хорото беше чудесно. Абсолютно всички движения, които съставят Петруниното бяха там. И 7-те отбора, това е факт. Това е мнението на журито, а за да видим какво е вашето до тук, нека да кажем стоп на гласуването. Преди да кажем стоп, всички отбори вече се извъртяха, а моето хоро още го няма. Нали обеща, че ще ми покажеш Миленино хоро? Аз винаги си спазвам обещанието. Така ли? Айде да те видиме. Сега, пак ли аз? Ох, не. Добре, за последен път, нали? Добре. Милено моме, милено, милено моме, милено, не стой в кюшето, смотено, а рипай хоро зад смено. И, опа! Аз може да не разбирам от хора, обаче разбирам, че нещо ме базикаш с някакви призиви да се хвана на хорото, Майя. Хайде да те видим, като си голям специалист. Чувал ли си за найлоновото хоро? Няма такова хоро. Има. Не си ли виждал, като духне лек ветрец и хиляди найлонови турбички почва да танцуват?
Грозна гледка, обаче има начин това хоро да се спре. Има начин наистина това хоро да се спре. Българската национална телевизия и Министерството на околната среда и водите стартираха кампания "Найлонът не е на мода, имаме и друг избор". Милена? Заповядай. Благодаря много. Да направиш и ти твоя избор. Супер турбичка, между другото. Аз използвам такава и е много удобна. Мога да кажа, че е много здрава. Това е верният избор. Сега вече може да кажем наистина стоп на гласуването. Край на линиите вече са затворени. Знам, че на всички им е много напечено. Направо им е, както се казва, ушише. Както се вика. Затова нека да разредим напрежението с една страхотна песен. Няма начин да не сте чували, защото това е един evergreen, в който се разбира, че едно време младите са били лудетини. Стига цялата рода да не ги дебне и зад ъглите. Това е една много наша песен, не само защото е българска, но и защото сме си я заплюли за надигране. Аплодисменти за Таня Скечеливия и Пустоно Лудо и Мало. Благодарим ти. Това е то. Ние дето отиваме, нашите баби оттам се връщат. Аз пък се връщам от едно друго място и нося резултатите от класирането до момента, където ще стане ясно кои два отбора няма да продължат надиграването. Нека да видим графиката. Варна 3,61%, Пловдив 4,65%, Гоце Делчев 4,71%, Русе 14,68%. И ето имаме финалната графика. Това е. Според зрителите, отборите, които отпадат, са Перник и София. Много съжалявам. Вие наистина се представихте много добре, но такива са правилата на надиграването. Важно е, че играхте от сърце. Гласувайте, защото всеки от останалите 5 отбора има реални шансове да стане победител. Телефоните са същите, както и цифрите за градовете, които останаха в надпреварата. Ето виждате телефоните. Варна, да, цифрата 1, Гоце Делчев цифра 2, Монтана цифра 3, Пловдив цифра 5, Русе
цифра 6. Естествено без отборите на София и... Перник. Повтарям цифрите, с които гласувате да отпаднат. Градовете са същите, така че и цифрите отпадат сега. Време е за втори кръг. Павлов, твоето време дойде. Тук ти командваш парада, аз се ядосвам, отборите се мъчат, а ти доволно показваш разни сложнини. Няма нищо сложно, когато знаеш дадено хора. Аз просто давам като задачи не толкова популярни хора. Май не беше точно така и аз имам едно доказателство. И сега ще ти го покажа. Не, преди това доказателство аз трябва да кажа какво ще направя, нали? Всъщност аз съм показвал хората по географско разположение. На Гоце Делчев гледам да е нещо далече, на Перник да е далече, така че да е нещо далечно като стил, като характер, като познание. Въпреки че в клубовете нали, се играят хора от всички етнографски области, както видяхме, жените играят и мъжки хора и мъжки движения. Добре, но нека да видим видеото, което сме ти приготвили. Да, точно така. Видя ли сега? Вие може да се шегувате с мен, обаче аз изобщо не се шегувам и днес съм избрал една много сериозна задача. Така, не въздишите. Обикновено показвам хора. Този път също ще покажа фрагменти от хоро, но подредени в танцова комбинация. Да се мръдна ли да ти направим? Комбинация, защото в този вариант това хоро не се среща в тази подредба, затова е комбинация. Сега, може би към Коста е този поздрав. Хорото е от Габровско. Така. И е гранчарско хоро. Размерът е 9/8 с втори удължен дял. Отброяваме го. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Основното движение на гранчарско наподобява това въртене на камъка, който е в долната част, за да се върти основата, която моделираш моделите от глина. Така че ще видите хорото с характерен трудов процес, както се казва. 16 такта. Вижте ги. Раз, два, три, четири. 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 Раз, два. Внимавай, 4. Няма такова хоро. И въртене. Няма такова хоро. Сигурно съм. Трудно ли е? Кажи, че няма такова хоро. Нали ти казах, че това го знам само аз и точно така всички отбори ще бъдат равнопоставени. Никой не знаеше хорото до момента, в който те не го видяха. Сега ще го видят за втори път. Изпълнено от солистите на ансамбъл Чинари Деси Янева, Живко Желясков. Заповядайте. Заповядайте, колеги. Имаме 4 такта въведение. Дива река, вие сте.
Останете тук при нас, колеги, останете тук при нас. Павлов, имаме ли Мегдан да се местят всичките 5 отбора? За доброто надиграване Мегдан винаги има, но за да могат зрителите да се ориентират по-добре, ще помоля отборите да излучат по 3 представители, които за 2 минути ще трябва да разучат тази комбинация на грънчарско хоро. Представителите, заповядайте. Не носиме питки, нито вино да ви поканим, така че по-бързо времето тече. Ориентирате се, застанете в лека дъга, така че да виждате Живко. Минете малко назад, така че да виждате Деси. Аз ще показвам тук пред вас. И сега, нека да обявим 2 минути започват. Старт! Чакайте оркестъра. Ние почваме да си обясняваме. Времето ни тече. Колеги, почнете самостоятелно. После ще го питам и заедно. В началото свиквате просто с размера. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Подскока е с ляв крак след което. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. След това има придвижване напред. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сега това е лесно. 1, 2, спусък. И спусък с другия. Връщаме назад със същото, което отивахме напред. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вижте сега обръщането. 1, 2 и прибежка. 3, 4, 2 прескока. Дайте само финалните 2 такта. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Хайде пак. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Добре? Нека да го питаме. Така, нека да го питам от начало. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Втори път. 4. 1, 2, 3, 4. Напред. 1, 2, 3, 4. Да, тук пропуснах да ви кажа, че е с посока, да. Тук е с посока в ляво. 1, 2, 3, 4. Вдясно. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, назад. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Пак въртиме колелото. Въртиш. 2, 3. Добре, колеги. Горе-долу, до края стигнахте ли? Добре. Нека да го питаме под мои бройки. Последни секунди. И 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Аз го обърках. 1, 2. Времето изтече. Бързах. Стоп. Така. Изтече времето. Времето изтече, казахме стоп, да. Уважаеми зрители, гледайте внимателно, изберете кои 2 отбора според вас трябва да отпаднат. Аз ще си отварям очите на 4, на 5, на 6. Айде, музика!
справиха много добре, но все пак, за съжаление, 2 отбора трябва да отпаднат. Искам да кажа, че се справихте чудесно. Хорото наистина беше трудно, а вие се справихте невероятно. Имате само 2 минути да решите кой не трябва да попадне в челната тройка. Знаете телефоните, знаете, че тази вечер регламентът е променен и гласувате за това кой да отпадне. Знаете, че целта на тази промяна е да се избегне организираният и регионално ориентиран вод. Затова сами преценете кой от 5 отбора най-малко заслужава да продължи в надпреварата. Вижте и цифрите на съответните градове. Враца. Гласувайте с цифра 1. Варна, извинявайте. Ох. Враца, милата Враца. Да, мисля, тя. Гоце Делчев, гласувайте с цифра 2. Монтана, гласувайте с 3. Пловдив, гласувайте с 5. Русе с 6. Изборът е тежък и затова се надявам журито да внесе малко яснота. Аз внесох яснота, виждаш, че Враца трябва да са тук, нали? Господин Токмакчиев, кажете, кои са вашите фаворити и кой отбор според вас трябва да отпадне? Аз първо искам да кажа, че това е може би най-лесното, което съм виждал до сега. Толкова е леко, даже бих станал веднага да го заиграя. Айде, заповядай. Не искам, моля ти се, толкова е лесно, просто... Трябва и грънци да поръчваме, нали? Трябва и грънци. Това гранчарско въобще, това ме аз... Колко грънци си направил? Колко грънци съм направил аз, бе, момче. Всички то бяха вкъщи у вас само грънци, нали? Всички бяха страхотни, хорото беше лесно. Госпожо Денева, вие какво ще кажете? Аз ли? Да. Аз смятам, че и 5 отбора се справиха. И то не е във формата на майтап, нали, но действително не беше чак толкова трудна задачката. Справиха си ритмично и изучиха го като движение. И 5 отбора. Вече сега въпрос е зрителите, какво ще кажат. Господин Иванов? Наистина гранчарското хоро има много характерни движения. Асен вече ги обясни, аз няма да повтарям, но ми се струва като че ли, че не това въртене на гранчарското колело ви затрудни финала. Завъртането около оста, защото тя е за определени времена. Трябва да се върнеш в изходната позиция и да заиграеш. За един такт е завъртането, да. За един такт е, точно така. Разбира се, имаше грешки навсякъде. Нормално е, наистина виждате го веднъж от Асен, веднъж от Чинари и вие сте. Моите предпочитания, не знам, според мен всички трябва да победят. Аз лично даже вече страдам за София, за Перник, но какво да направим? Няма начин, трябва да остане един накрая. Справихте се добре, не знам, може би малко съм повече за Варна. Благодаря ви. Сега трябва да кажем стоп на гласуването на зрителите. Край. Телефоните са вече затворени. Само след минути ще разберем кой ще продължи надиграването и кои градове имат шанса да станат шампиони на България по народни танци. Благодаря ви, седнете, вземете своите места. Милена, не е съвсем така, защото в първия сезон на Надиграйме се представиха само 14 града. Смятай колко градове, че и села, в които има клубове, не можаха да се включат. Дори цяла фолклорна област, като Родопите, нямаше представители. Така ли? Нямаше, Родопите нямаха представители. Той народът си е казал, кой превари, той натвари, нали знаеш? И пак народът ще реши кой ще стане номер 1 в сезон номер 1. Да, сезон номер 1. Чакай малко, кой тук са събрали ви тук на Тиграйма, на такоема? Кой сте вие? Аз ще кажа кой съм. Кой сте вие, какво искате? Аз ще кажа. Кой сте, бе? Аз съм водещия на предаването, как кой сте? Бяга от тук, бе, нали те гледах преди малко гранчарско, бягате от тук, Милена? Бягаме. Може да седни да не ставаме на въргал тук, сега. Значи аз искам да кажа, че съм много дълбоко съм възмутен от тия тук на тиграбане, на таковането ни. Това ще осъдя Българска национална телевизия, ще ги осъдя, особено BNT World. World ли сте, коя такова? Ще ми взимате вие на мене моите тук игри. Аз съм кмет на Голямо Джибро и съм много възмутен, че вие взехте името на нашия турнир по табла и по карти на Тиграйма. Не се смейте. Много преди вас са ми го направили той нещо. По-лошото е, че вие взехте формата на нашето оригинално предаване "Надпий ме". Дива река, я дайте малко той, бе. Дето наиде нашинската музика. Дайте да го чуят. Дай малко, дай.
Искам да ви кажа, ето и на Бачковското ние да знаете как се напиваме като животни. Значи, сега ще ви кажа формата на нашето предаване Надпиме. Значи в нашето село идват два отбора от различни региони и започват да се надпиват. Значи първия, такива истински, нека матьори като вас. Професионалисти, казвам ви, хакат по кило и канчи, нищо им няма. Значи идват и почват да пият шльокавица от техния си регион. Пият. Втория кръг се учат да пият от нашата парацуца. И в третия кръг, който оцелее, по двама им даваме да пият каквото има. Каквото има, ракия, мастика, жулятка за световно. Ако знаете какво жури имаме, журито ги оценя, ако то остане, то ако е трезво, защото журито и то е много. Къде отиде на тук макче ваша? Къде е това? Къде е журито? Кой ме гледате? Къде е той, като ме види и бяга това? Той е този много лабав, моля. За какво го взимат за жури само да се излага? Сега, и искам да ви кажа, вие какво жури сте? Дигате само от 1 до 10. Имате от 1 до 10, дигате само от 9 и 10. Али моля ви са? Искам да ви кажа, че точно като във вашето предаване при нас, надпиването го решават кибиците в Хоремака. Освен това, в нашото село имаме освен надпиме, имаме и набиме. Обаче това е такова, той шоу става изневиделица. Влизат жените с описи, точилки, като замлатят кави, и там няма регламент. Кой кот фани не го би. Така. И тук и някакви стъпки разучавате. Искам да ви кажа, вие въобще не знаете какви стъпки правим ние, бе. Ние като мине надпиване, да знаеш, даскала излиза от Хоремага е така, 18-16. Казвам ви, няма такава стъпка. Казвам ви, 10 наляво, 10 надясно, страшна работа. Казвам, тук вашите стъпки нищо не важат. И искам ви кажа, че всичко го прави само с хълцане. И така. Много е добър. Но той, ако дой, тук ще вас мачка. Така. И така искам да я кажа, и най-обидното е, че сте откраднали имената на любимите ни салати. Шовска, тракийска и северняшка. И сте ги направили на ръченици. Той въобще на нищо не прилича. Не дейте пляска, защото ако посегнете и на имената на ракиите, вече ще се съдим. Очаквам сега да почнете Джанковица, Шльоховица и Парацуца тук да ми играете. И внимайте, защото аз сега отивам и започваме новото ни предаване на Лейми. Довиждане! Милена, виждаш ли колко недоволен народ има? Такива сме си. Все ще се намери някой да се начумери. Все се вторачва в лошото, а хубавото някак не го виждаме. Сега е финала, този отрицателен вод е точно като за нас. Не за, а против. Хайде сега и ти, надиграването си е страхотно, отборите ни са слънце, настроението е супер, победата е важна, но участието е по-важно. А оценката на зрителите е най-важна, защото те сега ще решат кои отбори ще са в челната тройка. Нека да видим графиката. Пловдив 10,82%, Варна 10,84%. Русе Отпадат Руси и Монтана. И Монтана. Останалите отбори продължават. За съжаление отпадат отборите на Русе и Монтана. В трети и четвърти кръг отпаднали няма да има. А вие, зрителите, ще имате възможност да наредите челната тройка и, за да е всичко справедливо, сега ще помоля резултатите да бъдат занулени, така и трите отбора ще имат равен шанс. От тук нататък гласувате само за отборите на... Отборите, които останаха. Да. Варна, кои бяха? Пловдив и Гоце Делчев. Гледайте и решете кой от тях трябва да отпадне. Заповядайте на местата. Варна, Гоце Делчев. Заповядайте и на централната скамейка. На номер 18500 може да изпратите СМС текста цифрата на отбора, който искате да отпадне. Може да се обадите и на телефон 0910 850, където отново да дадете своят глас. И така,
Да отпадне Варна, гласувайте с цифрата 1. Да отпадне Гоце Делчев, гласувайте с цифра 2. Да отпадне Пловдив, гласувайте с цифра 5. Всичко е ясно. Който не гласува, не печели уикенд за двама в Рибарица. Време е за трети кръг. Трети кръг. Моля по двама представители от отборите да заповядат при нас, защото предстои тайфунът с нежното име ръченица. Ще се надигравате на тракийска, северняшка и шопска ръченица. Заповядайте. Това е вашето волно съчетание, така че може да се проявите на воля. Зрителите ще решат кой как се справя. Дайте всичко от себе си, аз ще се мръдна настрани, за да не ме отнесете. Колеги, музика! Направо не им стига сцената на тия хора, бе. Заповядайте при нас, останете тук при нас, заповядайте. Заповядайте тук при нас. Нека да чуем как ще коментира вашето изпълнение журито, господин Токмакчиев. Кой отбор се справи най-добре? За мен най-добре се справи Варна, след това Гоце Делчев, след това Пловдив. Госпожо Денева. За мен Пловдив представиха много добра тракийска ръченица, но голямата импровизация в ръченицата и шопската е за Варна. Ах, тази Варна, ах, морето. Може би защото е много горещо и всички искаме да отидем във Варна. Затова ли така ги хвалите Варна? Я ми кажете. Затова ли ги хвалите? Защото искате на морето, не съм казала Асене, аз ще бъдем... Не, и ти ще ги хвалиш, аз съм сигурен. Аз хваля всички. Надявам се да съм обективен. Казвам мнението си, това, което мисля. Наистина, в началото тракийците бяха най-добри в тракийската ръченица. Няма как. В северняшката ръченица много ми хареса Гоце Делчев. Браво! И Гоце Делчев ми харесаха двете момичета, че доста така бяхте настъпателни към младежа от Варна. Така трябва да има предизвикателство в ръченицата. В шопската ръченица обаче Варна бяха най-добрите.
Милене! Много хубав Милене, коментар. Ако трябва да дам оценки, ще си позволя. Не, Аз няма нямам оценки. право да Какви давам ви нямате оценки. оценки? Моля ви се. Аз не знам, не ти Тогава ли да кажа- липсваше предно пернишко колело? Не ти ли липсваше в ръчницата? Аз Айде съжалявам сега. за всички отпаднали отбори, защото Еми- смятам, че всички заслужаваха да стигнат до финала. Просто това е игра, това е състезание. Няма как. Винаги има печелищ и пак- губещ. Но пак клониш към Варна, така ли да разбирам? Да, моите фаворити Бяха са много Варна. луди накрая, определено. Моите фаворити Много са луди, Варна. да. Много, много хубав коментар. Така, зрителите може да са решили обаче друго. Нека да видим според тях кой отбор е най-добър и кой не толкова. Да видим графиката какво да ще видим. покаже. Ето Гоце Делчев за момента води 28,34, Пловдив 34,62 и Варна 37,04. Варна на трето място. Варно са застрашени. Това са резултатите до момента, но все още нищо не е окончателно решено. Все пак остава още един кръг. Гласувайте, разбира се, гласувайте. Ако вашето мнение е различно, не забравяйте, че вашия вод е отрицателен, т.е. гласувате за отбора, който най-малко заслужава първото място. Нямате ограничения за броя на СМС-ите и обажданията. Българите от чужбина, включвайте компютрите и гласувайте в сайта на БНТ, защото вашият глас може да се обърне всичко. И ако още се чудите, вижте четвърти кръг. Това е кръгът на майсторите, който ще защитят честа, които ще защитат честа. Ох, много лапси днеска правим отбора и на... Така. Искаш ли водичка да Да, дам искам малко, водичка. Да се успокоиш? Спокойно се Много вече. се вълнуваш. Това е кръгът на майсторите, който ще защитят честа. Които ще защитят... Това го кажите. е кръгът на майсторите, кажи които ти. ще защитят честа на отбора и на своя град. Така, моля по един представител от трите отбора да заповяда тук при нас. Благодаря ти, Милена. Така. Трябва да ти донеса една малка ракийка. Да, чибровка. И сам войната е война, обаче нашите трябва да са със здрава психика, пъргави крака и да държат на бой. Защо пък на бой? Нали надиграването е с танци? Ами, ако не се представят на нужното ниво с отборниците им, които са темпераментни, Сега, след да го кажа. да, може да ги потупат, посмачкат и Аз съм сигурен, че и тримата ще дадат всичко от себе си. И в тази задача, която не случайно казвам, че е за майстори, ще се справя чудесно. Павлов, до тук всички кръгове си ги знаехме, но моля те, обясни на тримата смелчаци какво ще става и в този четвърти кръг. Майсторите ще трябва да играят според музиката. Каквото хорот чуят, това трябва да танцуват. Музиката ще се сменя, така че трябва да внимават, за да хванат ритъма или, казано, точният размер на хорото, да стъпват по музика. Ужас. Сега разбрах. Защото това е кръгът на майсторите. Хем трябва да са с добри танцори, хем да знаят много хора, хем да имат светкавични реакции, хем. Време е да разберем кой е майстор на майсторите. Вие сте гладиатори. Музика!
на финала. Имате само 3 минути да решите кой е най-добър и кой не толкова. Не забравяйте, че вотът е отрицателен и отново гласувате да отпадне отборът, който най-малко заслужава да победи. Герои на вечерта ще станат тези танцори, които съберат най-малко зрителско неодобрение. Българите в чужбина, хайде, по-активно, лесно е, взимате мишката и... Клик! Сега искам да се обърна към журито за неговия финален коментар. Моля, върнете се бързо, върнете си бързо лентата с танците назад и кажете кой е най-добър. Госпожо Денева, какво е вашето мнение? В началото най-добре тръгна, веднага просто на прима виста, като ритъм, като движение от Варна. Девойката. Но много бързо догони Кавалера от Пловдив, който не само че партнираше, но и вече даде и елементи от мъжкия танц. За мен най-слабо се представи от Гоце Делчев момичето, но накрая тя се включи. Господин Иванов, вашето мнение? Така, пайдушкото не ги затрудни много. Това се радвам, че е така, защото е едно доста сложно хоро с много елементи вътре. Четвърното беше хорото, което ви затрудни, незнайно защо. Но все пак Варна успя там много добре да започне в четвърното. Дайчовото, разбира се, всички играем Дайчово хоро, бяхте много активни. Там излезе напред вече мъжката част. Пловдив бяха много добри в Дайчовото. В копаницата за мен превъзходство имаха Пловдив и Варна, като че ли малко се поуморити от Гоце Делчев. Затова пък в Петруниното и в Джиновското и трите отбора, и тримата майстори бяха майстори. Вече бяха загряли и на финала вече нищо не можеше да ви спре. Страхотни бяхте и тримата. Благодарим на журито. Аз имам един въпрос към Гоце Делчев. Тончо, извинявай. Господин Токмакчиев, извинете. Мен не ме броиш явно. Ами ти пак ще си за Варна за това. Ти след това лесното хорце, което даде преди малко, да. То по-лесно от грънчарското има ли? То няма по-лесно за това. Аз съм възхитен от физическата подготовка, която показаха тримата майстори. Страхотни бяха. И наистина в такива моменти много трудно можеш да отделиш кой е по-добрия. Имаше моменти, разликите са минимални и наистина Варна започна по-добре, после настигна Пловдив, Гоце Делчев на финала излезе също с тях. Наистина един шампионски финал. Така, имам един въпрос към Гоце Делчев. Ганкино хоро, Копаници, играете ли в Гоце Делчев? Играете? Да, играем. Ами малко трудно се включи, но пък Пловдив, защо толкова късно се включи на Копаницата? Преди теб Варна се включи, в крайна сметка Ганкини хора и Копаници играят много. Играем ги много. Просто исках да видя какво ще направят те. Така. Кой от всичките размери и хора най-много те затрудни? Нещо, което се поколеба най-много и... Имам още един въпрос, но отговори първо на тази. Петруниното. Чанове, Петруниното ги е затруднила. Така, нещо друго. Някой подсказваше ли ти през цялото време или имаш ли такива подсказки отстрани? Тук имаше, аз чух, че някой подсказваше. Някой подсказваше от твоя отбор, нали? Кой? Кажи кой, искам да знам. Не е хореографа, нали? Не. Тончо ли пак? Милена, имаш ли някакви въпроси към майсторите? Мен ме харесаха и тримата. Аз не мога да кажа кой с какво е по-добър от другия, просто имаха страхотно излъчване и страшна енергия и издържаха толкова дълго. Сега, интересното беше тук, че ние бяхме задали такава задачка, те да се справят с размера, с ритъма. Интересното беше, че вие познахте и повечето от хората, което ви прави чест. Вие наистина носите традицията на българското хоро и на българския танц. Последни секунди преди да затворим телефоните, само който има бързи пръсти ще успее да се включи в последното гласуване и да определи кой ще е победителят в първи сезон на Надиграйме. 3, 2, 1... Стоп на гласуването! Телефоните вече са затворени. Момент!
Виждам отворен телефон в Радомир. Затворете бързо телефона. В Радомир? Да. Милена, ти сериозно ли виждаш от тук отворен телефон чак в Радомир? Май тя си права въобще. Как ми се фана. Между другото, ти знаеш ли, че София и Радомир са лика прилика от двата града свети електрика? Не знам за електриката, но напрежението ти се отразява и на теб, не само на мен. А знаеш ли, че Радомир и белгийския град Лиеж също са лика прилика? И от двата града свети електрика. Радомир и град Лиеж са лика прилика от двата града Рипат с ръченика. Така сериозно? В Лиеж играят ръченица, лиешка ръченица, може Да, би? съвсем сериозно играят. А техните ръководители са семейство белгийци. Вижте, поздрава към надиграеме от Ан и Ален Сансен и техния клуб Седянка. Bonjour, je suis Alain Sanson. Je suis le chorégraphe et le dirigeant du groupe de danse Sedianka. Bonjour, je suis Anne et je suis de Belgique. Je suis Mara, je suis d'Hollande. Nous sommes un groupe, il y a un ingénieur, des médecins, enfin des docteurs en chimie plutôt, professeurs, voilà, c'est un petit peu diversifié. Je suis Karine et je suis de Belgique. Bonjour, je suis Grit et de Hollande. Nous dansons des danses bulgares traditionnelles. Je suis Liliane et je suis de Belgique. Аз съм Диана, от България съм. Bonjour, je suis Claudine et je suis de Belgique. Nous avons choisi une très belle salle. Grâce au plancher en bois, nous avons très facile de danser. Bonjour, je suis Gabrielle, je suis d'Hollande. Je suis Fabiola, je suis d'origine polonaise. Nous dansons à Sedianka. Chaque fois, le jeudi soir. Et nous dansons plus de 100 danses. Bonjour, je suis Sarah et je suis de Belgique. Bonjour, je suis Marlie, je suis de Belgique. Сега ще ви покажем как ние се надиграваме на ръченица. Няма такива ентусиасти. На това му се вика песни и танци на народите. Супер са, супер! Знаят хората как да играят, а ти знаеш ли какъв ден е днес? 10 юли, денят на големия финал на Надиграйме! Ама нещо друго да се е случило днеска? Нещо? Не се ли сещаш друго да има? Аз да се сещам. Да. Какво се правиш? Нали имаш и рожден ден? Какво толкова? Всеки има рожден ден. Всеки има рожден ден, няма да бият тъпана, че имам рожден ден. Имам, да. Ти като не щеш да биеш тъпана, тъпаните ще бият твоите колеги от ансамбъл Чинари. Те са тук, така ли? О, да. Нека да ги бият тогава.
Като внасят тортата, няма ли нещо да изсвирите, докато я внасят? Пожелай си нещо. Веднага получаваш помощ от приятел. Така съм като някой римлянин, нали? Виж как стоя. Много ти отива. Нали? Пожелай си нещо, пожелай си. Сега е момента. Чуди се какво да си пожелай, помогни. Помощ от приятел, не си ли пожелаваш? Да, помогни ми, моля те. Пожеланието ти се сбъдва. И с него да се нося по понтонка от цвети. Искам. И след така заспивам. Искам. И след така заспивам. Благодаря много мило, но аз вече измислих какво да си пожелая. Искам най-сетне ти да изиграеш едно хоро. Хубаво ме нареди. Но щом си казал, добре, аз прихванах някоя друга стъпка, само не мога дясната ръка се нещо ни пречи. Обикновено в клубовете започваме и на едно друго място, няма да казвам, в едни ОДЗ-та, едни други заведения, започваме с едно традиционно българско хоро Боряно Борянки. Хватате за длани, лактите са свити. Краката са отпред. Дива ръка, колеги, и раз, два, хоп. Малко трудно почваме. И двамата. Хоп. Браво. Давай, води смело. Можеме още. Ние докато не спрете ще играем. Аз много добра станах. Ето тук оркестъра трябва да завърши. Доживях. Ама много си добра. Не мога да разбера какво толкова се дърпаше. Ще станеш танцор, ама супер. И един ден, може би, ще спечелиш някаква друга награда. Не ме засрамвай. Беше срамота, ако да прикача някоя друга стъпка. Така, дай по-добре да видим кой зрител ще спечели уикенд за двама в Рибарица. И така... Ще помоля асистентите от ансамбъл Чинари да заповядат тук. Сега да видим специалното устройство. Кой ще изтегли печелившия? Рожденникът, разбира се. Ти си. И така. Телефоните на всички гласували се разбъркват в момента. Ето виждате. А наградата печели номер... Нека да се разбъркат. Напрежение, Коста, малко трябва тук. Печели 0885 23 Хикс. Докато нашите колеги се опитват да се свържат с печелившия, ние трябва да разберем
кой е победителят. Така че, колеги, ще ви помоля. Настъпи часът на истината. Моля трите отбора финалисти да заповядат тук при нас. Време е да разберем кой според зрителите е шампионът на шампионите. Кой е с най-пъргавите крака, кой е с най-ведрото настроение, кой знае най-много хора, кой учи най-бързо нови, кой ще ходи групово в Банско, кой ще стане номер 1 в първи сезон на Надиграйме. Павлов, стига ни ходи по нервичките. И така големия победител в Надиграйме е със сигурност един от тези три отбора. Кои са отборите? Варна, Пловдив, Гоце Делчев, къде сте? И това е отборът на... Зрителите решават кой е най-добрият сред най-добрите. На трето място е отборът на град Пловдив! Сега да разбереме кой е на първо място. Отборът, който печели е... или Варна, или Гоце Делчев, не знам. Печели... Гоце Делчев! Началната тройка! Моля графика! Отборът на Гоце Делчев, освен чест и слава за своя град, печели едноседмично спа почивка в Банско, където ще се спука от спа процедури, танци и, разбира се, ядене и пиене. Разбира се, имаме и финалното класиране. Милена, ти си? Гоце Делчев 29,64%, Варна 34,27% и Пловдив 36,09%. Аплодисменти! Това е победителят от първия сезон на Надиграйме. През есента очаквайте новото разширено издание на фолклорното шоу на България. Надиграйме! А сега всички заедно! Хайде на хорото! Кирилка Михайлова от Бургас спечели спа процедурите при Барица.